21 век да има функционираща зала, която разбира се, че не е в добро състояние, но за нас тя е в отлично, защото тя не е единствената. И да държавата в лицето на някакъв си технопарк просто да слага и да иска да я бута или да затваря. Ми господа управляващи или хора, управете я, това е държава, това не е, това не сме ние, които си търсиме парите, това е държавата, от които взима пари от всички нас, от данъци. Това са 200 деца, които от другия месец няма къде да тренират. Колко са те зали в София? Вие като спортни журналисти знаете, че са 2-3. Но някакъв штрих, нека да бъде това. Ще събереме след мача, ще направим родителска среща с всички, с цялата школа. Надяваме се поне на разговор. Вие разбирате ли, че след всичко това, което вие изписахте и показахте по телевизията и така нататък, ние не сме поканени на среща с тези хора. Ние сме поканени на среща, на която да кажем да разменим мисли, те да си отстояват тяхната истина, ние да отстояваме нашата и да видим колко са непримирими двете позиции, ма в един нормален не човешки, това е институционален разговор. Аз се разбрах с НАП, господа. 5 години работиме с НАП, а знаете за какво става въпрос? Има клубове, които фалираха заради това нещо. Аз се разбрах с НАП, не мога да седем на една маса с стопаните на нашата зала, извинявайте. Чия е тази зала? 40 години ние стопанисваме и тя не е паднала. Чия да е залата? На държавата ли наша? Махнете статута. И дори да намираме възможност за разговор, да кажем, ей, господа, управете залата, ние ще си плащаме найеми. Или дайте ни за 20 години и след 5 години ние, ако не сме реновирали, вземете ни, значи не сме кадърни да намерим инвеститор за тази зала. Нали, поне този разговор да го проведем. Те намират, а вие много добре знаете как действа пропагандата, отишли, снимали пристройка към залата, която никога не е била част от нашата зала. През тези снимки, в които се тиражират в определени медии, няма, през тези 40 години не е минало едно дете и няма да мине нито едно дете. Това е пристройка към нашата зала. Тя се руши. Да е съборът, ако това е проблема, да е съборът. Това е манипулация, жестока. Това е, но не съм след тези публикации дори не си отворих устата, защото ще изчакам подходящо време. Тези снимки, изобщо този случай е за приходяща зала, в която постройка, която няма нищо общо, не е имала и няма да има с нашата зала, която тренира децата ни. Тези стипосът рухнал покрив. Което означава безсилие. Защото няма как да го обяснат. Аз ще искам министър или който е отговорен за това решение, да дойде и да каже на деца, защото аз нямам сила да кажа на нашите деца, до тук нямате зала.